какво става, чуе? Тук е марянката. Имаме шива на помпа чая, сега тук това е кранче с гоцак. И сме с много мазен флат тайър, заради изпадналата спица, която е. Буквално е изкъртена. Аз Дамянка на слушалки не могат да чуят, брат, съм убил си. И пичове, сега отиваме да купуваме нова нипла и отиваме при да видим какво прави ванката. Айде, пичове. Флат тайъра, о, шит. Дай се изсипах. Флат тайъра. Кърчени, лепи плоски. Много дразно. Кога са ги светят? Тези цигари, чай ги спектитваме, брат. Тези цигари тук чакат сигурно 2 часа, брат. Да, 2 часа и половина са там. Това е not good Mr. Значи, Мисля, че това е not good Mr. Fish. Кое спиците ли? Не. Не, гледай се, значи тук хората имаме donation. Това не е donation от портмонето ми, спиците сега ще я сменяме тук. Прави страни инфлуенсъри, брат, прави страни инфлуенсъри. Така, имаме шива на помпа. Поне съм мачал, виж. Поне съм мачал. Верно ли, бе? Поне съм мачик, Да, да, мачал ти си, брат. И тук вътре в портфела чая извадим сладката, брат. Това го откраднах, брат. Чай. Бум. Една нипла, цак. Къде е моите? Ей, тук е. Зелено ме. Бум, втора нипла. Нима няма загуби, брат, защото това е illegal smuggling, брат. Покажи. Опа! Монстър, хора. Ей, тук. След един път. Това е втора стъпка сме сега. Свалихме каплата. Сега сменяме спицата, глупости, чкики, тук е гумата. Какво става, цак? Той не се дърпа, давай на ванка. Оправихме това чудо. Господине, здравейте. Апгрейд на колело. Така, готово такова правя също някакви работи. Тя сега ще дойде цвета. Тук, цак. Още малко, никвата е готова вече. Много секси. Чакай малко. Чакай. Не влиза. Сега това ако гръмне, брат. Чакай, това пие сайля, едно и гърми. Помпи, давай. Давай, още, Дамянка, дай. Давай. Искам да чуя хрупането, брат. Искам да чуя хрупането. Тук, ако стане нещо, май ще Това е проблема, че трябва да скрупа. Я хвани малко. Да, и тя ако не скрупа, ще спада. Хвани. Спада ли нещо? Ако не, ще спадим до някаква бензостанция. Трябва да мъкни, за да чува дали спада изобщо. Чули, бе, Дамяне. Найс. Добре. Тук не излезна. Помпи още. Добре, бъди. Ванка, дърпни се оттам. Чай, да не излезна. Не бе. Той за ни помпи повече, моля. New tire, baby. Вече не е спаднал. Вече не е спаднал. Нека се върти по-бързо, не си личи. Това е Максис, тук пише. Максис. Пичуе, първи ден буквално само правихме шибани колела. Буквално нямаше никакво каране. Ама както да е сега. На ден втори, ден трети става по-яко. Малко каране ударихме. Ден трети като цяло беше още по-еляче от ден втори, защото пръста беше по-еляче. И събрахме повече хора и беше повече фън. Чуе, това е ден втори. Сей този супняр тук се събрахме. Мазно каране ще пада, обаче днес съм до 5 часа, така че няма да стане мазно каране. Камерейшена! Да има материал за YouTube. Мичи како е? Мичи как? Бе, заварик. Оп! Окей, не се получи. Ще дава. Вижте там. Това беше тераво. Оп! Бум! Аре, Little Sigma.
Опа! Оп! Не, стига, бе. Верно ли, бе? Аз седи му гледам. Не, бе, брат. Това излезе. Му гледам така стърчи. Брат, стига, бе. Кара така от половин година. Стига, бе, брат. Да, стигам го, мана. Чакай. Той кара така от половин година. Виж, хора! Кара, кой ми се каже? Ленкичо. Опа! Опа, сори! Оп! Днеска е ден трети от мазното каране, така ще се пусна. И ще ходим първо на центъра, да видим какво прави мазния рожденник Писко. Ще хапнем малко там и след това отиваме мазно да караме. И такива му работа, пичове. Аре, енджой! Сме на рожден ден, в мен шелчето, лайтенцето. Аре! Майко! Тук не може да се размини човеко, е. Уж, това кога спълно тук, е? Малко загревка пак си се ще удари ми. Ще опитаме днеска караме по-добре от вчера, защото вчера беше малко зле. И да, такива морачи. Ай, ще трябва да спълна въздух, деба. О, yeah. Те само си дигна телефона, братче. Готов? Готов. Ай, бе, забери. Добре, снимаш. Само да видя мода. Така ли е? Май да. Имам половин да кажа. Нов Сигма е нов, брат. Готов? Да. Ай, ти забери. Оп! Мой! Пустили го! Май, не. Сега ще видим. Видя ли го това, бе? Видя го. Ай, бе, заварик. Чао, закупчия първо. Бошка! Безорин. Оп! Много зле. Пак хвана ли го въобще? Да, хвана го. Дайте да тръгна при вас. Ще се спре там долу. Тиш човек. Лидвай, брат, лидвай. Давай! Гледай сейчас. Да, ел! Майко! Абе, да, ще спробвам пръв. Добре, дай. Тихо е. Ще ме казал. Айде, заврик. Оп! Снимах само теб. Не! Искате ли пак, бе? Аз нямам против. Аре, пак тогава. На толкова, бе. Виж какво направи.
Кой е това, бе? Не успях да забия тук човек. Що горе получи ли се? Уа, това се получава много яко, е. Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need you. Wow. Money talks. Money talks. Оп! Опа! Няма нищо. Живи и здрави! Получи ли са, бе? Да. Гледай се. Бе, заварик. Оп! Няма ли много хора, бе? Да, има много хора, бе. Точно тук с едитването на това шибано видео. Що горе бива. Утре отиваме с Дамянката, с британеца да оправим шибаните пътеки, защото всичко е леш, човек. И да, надявам се ви е харесало. Ай.